Имаш кредит, но вече си събрал и свободни средства. И сега идва големия въпрос. Да инвестираш в нещо или да си погасиш кредита по-бързо? Грешният избор може да ти струва хиляди. В днешното видео ще ти покажа как да вземеш правилното решение. Златното правило е да сравним доходността с лихвата. Предсрочното погасяване представлява гарантирана доходност. С него спестяваш точно толкова, колкото е лихвата, а инвестицията винаги носи риск. Нека разгледаме един пример, за да видим как точно се получава тази гарантирана доходност. Разглеждаме следния пример. Имаме заделени 20 000 евро, които искаме да инвестираме, но имаме и заем с оставащи 10 години. Можем да погасим заема сега с тези 20 000 евро или да продължим да го изплащаме още 10 години с месечни вноски. Ако решим да го изплащаме още 10 години с месечни вноски, то заради лихвата ще върнем сумарно на банката 30 000 евро. Това се вижда в червен цвят на графиката. Тоест, ако сега погасим заема, ние ще си спестим едни 10 000 евро в бъдещето, което всъщност означава, че нашите 20 000 евро ни носят печалба, при това гарантирана, от 10 000 евро, без риск и без данъци. Това се вижда в зелен цвят на графиката. Знаейки това, ние можем да пресметнем какъв процент доходност ни носи това наше решение и да направим съпоставка с доходността, която очакваме, ако инвестираме спестените средства в нещо друго. Наличието на дълг или кредит увеличава риска за личните ни финанси. Погасяването на дълга винаги намалява риска и носи спокойствие на много хора. Трябва да запомним, че погасяването на дълга винаги е по-ниско рисковия и по-консервативния подход. Ако решим да инвестираме спестените средства, ние не само запазваме нивото на риск такова каквото е в момента, но и даже го увеличаваме с новата си инвестиция. Това не винаги е грешно, но е важно да съобразим и другите фактори в личното ни финансово положение, преди да вземем такова решение. Разбира се, личните финанси не са само математика, а имат и известна доза субективизъм. Точно заради това и по-оптималното математически решение не винаги е правилното решение. Както и решението, което ни е най-на сърце, също не винаги ни води в правилната посока. Затова е важно да се помисли, да се анализира и при необходимост да се потърси помощта на професионалист. Ако информацията ти беше полезна, подкрепи канала с един лайк и се абонирай за следващите стъпки към твоята финансова стабилност. А ако си готов да спрем с теорията и да създадем твой личен финансов план, очаквам те за консултация. Линкът е в описанието.